Здравейте! Dell създадоха най-тънкият лаптоп за своето време. Това беше Dell Adamo. Като сега те подхождат още по-амбициозно към поставената задача. Задача, която сами са си поставили и я следват неотклонно. Отново имаме един много тънък лаптоп, който е с името Adamo. Това е Dell Adamo XPS и отново може да бъде нареден в графата. Ако не най-тънкия, то задължително един от най-тънките лаптопи на света, като той спокойно се конкурира както по дизайн, това ще видите, така и по изработка с, например, Apple MacBook Air. Не само със своя предшественик Dell Adamo. Ще направим едно разопаковане на лаптопа. Както виждате, изключително стилна и луксозна опаковка, в която е поставен той. Това е самият лаптоп, както виждате. Към него обаче ще пристъпим след малко, за да ви покажа най-напред това, което получавате като аксесуари към него. Както виждате, тази кутия, която е тип шкафче, изключително удобна. Отваряйки я, ще намерим батерията, която ние вече сме поставили на лаптопа, за да можем да... Ще разберете след малко защо. Изключително стилно и леко зарядно от Dell, което опасва идеално с алуминиевият корпус на лаптопа. Както и Dell Adamo, приятна кърпичка, с която да почиствате дисплея и корпуса на своя лаптоп. В кутията, по-малката кутия, която ще открием вътре, имаме... Това е реинсталационен DVD диск с Windows 7 Home Premium 64 битов. Плюс това виждаме стилно, компактно опътване за лаптопа. А другите две интересни неща, това е USB конектор, който е свързан с мрежов порт, така че да използвате кабелна връзка, когато ви е необходима, посредством този адаптер. Също така, както виждате, имаме дисплей порт, който може да бъде превърнат в DVI порт за висококачествена мултимедия, в зависимост от това с какъв тип конектори и кабели разполагаме вкъщи. Така че това са аксесуарите, които ще намерите в кутията на Dell Adamo. А сега предлагам да пристъпим към същинският лаптоп.